И здравейте, потребители на YouTube, и в момента играем Майнкрафт. Смятам да започна един survival. Така, без бонус честове и тем подобни. И се надявам да ме чувате. Ладно, ще ме спална тука. Но не е само една крава и кучето е убило заека. Добре. Като за начало ще си отсека дърво. Така. И няма да мога да събера ачивменти. Ето. Там има сламп. Ще взема малко цветенца. Да знаете, не съм много добър на Майнкрафт. Просто и така за фън. Преди бях добър, нали. Играех я без да спирам. Сега просто не ми се играе. И понеже знам, че League of Legends няма да е много интересно, ще да почна Майнкрафт. Ето там може да се установя, не знам. Като за начало ще играя написва, защото ме е страх да не умра и да не се губя айтемите. Като намеря диамант, като се направя, като почна да копая, нали? Повечето време да копая. Тогава няма да играя извън. Клиповете ще са кратки, понеже снимам бандикам. Понеже с Fraps не ми работи микрофона. И надявам се да ви харесват. Не знам, ако някой може да ми прави проблема с Fraps, да каже. 14, още 2 за един стак. Едно. Не, ще го изкопая цялото. Да кажа малко за себе си. Аз съм на 11 години. Казвам се Александър. От град Севлиево. Така. Уф, мали. Крава. Оф. Уф. Колко съм зле. Колко съм зле. Колко съм зле на Майнкрафт. 2, 3. А не. Така. Така, че махни. Обичам мен едно това. Поне за мен е по-компактно. Кирката да е на 2. Понеже меча е едно от най-важните неща в цялата игра. Ладно, това дърво нямаше.
Къде видях кравата? Едно... Кота е пар. Така, ето още една. Като се начи... Аз всъщност главно заради храната. Аз съм бил. Минавам на Peaceful и някой друг епизод ще го направя на нормал, ще го заключа. Няма да бързам още да копая стоун. Мисля, всъщност сега ще изкопая малко стоун. Не знам къде ще се установя. Тук е място. Исках да видя, да не ми трябва много време. Така. В принцип 7 правила за нищо няма да ми стигнат. И преди съм правил клипове, но... Не знам. Така да и преди съм правил клипове с Bandicam. Много. Преди година, може би. Съм правил клипове, имам поне 10 акаунта. В никой един акаунт не ми е провървявал в YouTube. И се надявам сега да стане по-известен. Няма се откажа да правя клипове. Мисля до 30. Едно... Така... идеално 30. Станат. Втори епизод вече избор къде да ми е къщата. Епизоди ще бъдат кратки, но ще има епизоди всеки ден, поне по 4. Освен когато съм на училище. Затова ще наваксвам днес, ще направя... Не знам. Не 10 епизоди. Опа, овци. Ще направя 5 епизода, 6. Когато съм на училище снимам всеки ден, нали все пак, но... Тикви... Мисля да събера... Малко е скучен първи епизод. Само ако някой може да ми помогне с Fraps. С Fraps, ако някой само може да ми помогне. Много ще съм благодарен. Не, само ако някой може да ми помогне с Fraps, много ще съм благодарен. Не мога да правя хем по дълги епизоди. Всъщност, ако ги правя с Fraps, доста бавничко ще се качват, но... Нищо. Ето това, ти си следваща жертва. Те снимам докато не ми изпише, тук е така на екрана, че не мога да снимам повече. Пише някакви, ако някой може да ми помогне да се регистрирам Bandicam, също ще е много добре. Сега съм го замислил. Лагва. За сега съм замислил да снимам с Bandicam, докато някой не ми помогне с Fraps-а. Понеже е най-шеваната програма. Мога да снимам с нея, но... неща. И с Camtasia Studio също съм пробвал да снимам, но с нея не става. И имаме още 10 секунди. И аз съм Алекс.